скулпторът Венцислав Занков се е взел с авангардната идея да вдигне бронзова статуя в Южния парк в София в памет на жертвите от атентатите на 11 септември 2001 година. Идеята на твореца е да увековечи спомена, за да не останат безименни невинните хора, изгубили живота си в жестокия атентат. След 11 септември света се разцепва и някакси в това разцепване влизат 3000 човека с техните си животи. И това малко е гадно и смисъл за мен е важно доколко може да се излезе извън политическото в този аспект, да все пак това са хора, които са оказали на грешното място в грешното време и участват без да искат в някакъв глобален конфликт. Венцислав Занков иска да издигне своя паметник зад Националния музей "Земята и хората" и Музея за съвременно изкуство. В една такава, да го кажем, независима и среда, каквото е Южния парк, има един хълм, който е така много ми харесва на мен лично. И там на мен ми се ще там да бъде. Скулпторът вече почти е избистрил проекта за паметника. Мен ми се ще да се създава усещането, че излита, т.е. излита от някакви останки, съответно някаква визуализация на тези паралелепипеди, които са тези сгради, но по-скоро си мисля, че трябва да има някаква светлина, може би 3000 лъча, които идват отдолу нагоре и всъщност да осветява фигурата отдолу. Авангардният творец е убеден, че столичният общински съвет и кметът на София ще подкрепят идеята му за създаването на скромния мемориал. Този процес не е само творчески, по-скоро трябва да се търсят и хора, съответно организации, които биха склонни да подкрепят тази идея. Затова Венцислав Занков е решил да помоли за съдействие посланника на САЩ у нас, Джеймс Уорлик, за да може да монтира в бетонната основа на монумента автентични части от руините на кулите близнаци.